Хайде, ученици, по двама за ръка към класните стаи! Хайде, хайде, първият звънец удари! Чао, мамо! Чао! Георги, как си, моето момче? Хайде, честит първи учебен ден! Здравейте, госпожо Караманова! Честит първи учебен ден и на вас! Да си жив и здрав и да има много шестици тази година! Съмняваме, но надяваме се. Какво е това, което държиш? Имам подарък за вас. Подарък ли? Че какво да го правя той дърва, бе? Заповядайте. Благодаря ти, Георги, нямаше нужда да ми подаряваш цвети. От мама. Майка ти много добре се изсетила за мен. Да, айде влизай, хващай се за Сашко и влизайте в класната стая. Добре, Хайде, Сашко, хайде. Дърво ще ми дава. Иванова, здравей. Какво е това? Абе, един от моите ученици дърво ми дава. Че то Да. храст